интересен проект, който реализирахме наскоро с техника Hikvision. Какво е интересното при него и къде бяха предизвикателствата? На първо място клиента не искаше никакво полагане на кабели, минимално количество кабел да се вложи, техниката да е IP, искаше периметрова охрана на обект, който е с площ около 4500 квадрата, с потенциал да се добавят нови 3000 квадратни метра да се окрупни обекта. Другото му изискване беше да може да се проследяват обекти, които се движат вътре в територията на охраняваната зона и разбира се покритие на цялата площ. Как го решихме, сега ще ви покажа. 3 PTZ камери Hikvision, 4 мегапиксела, 200 метра нощен режим с 32 пъти оптика. За да избегнем полагането на кабел, използвахме безжичен пренос на сигнала, като го комбинирахме с наличната оптична инфраструктура. За помещенията сложихме Color камери, също на 4 мегапиксела, които да следят вътре какво се случва, а изискването на клиента да има нотификации от системата и да е сигурен в нейната безпроблемна работа, гарантирахме, като активирахме Health Monitoring на Hikvision. Смятам, че резултатът е доста впечатляващ, като интеграцията с бъдещи камери е подсигурена с 16-канален рекордер.